Е, слист съм, само слист съм, защото от сутринта 5 часа ме дигна доктор Лиза Су, дигнаме, видях, че е 5 часа, гръмна ми алармата, спрях я и продължих да спя. Но моят добър приятел Петко Толев вече в 8 часа ме беше бомбардирал със страхотно много съобщения какво и как. Да, машини, това е ден 1 от Computex 2019 и аз ще се опитам да ви преведа през най-интересното, най-новото и всичко това, което става в далечна Азия. Машини, още преди няколко месеца беше ясно, че този Computex ще бъде специален и ще е изпълнен със заряд. И това беше, защото AMD ни казаха да, по време на него ще обявим нашата нова 3000-та серия. За първи път AMD бяха поканени да открият Computex. За първи път в 50-годишната история AMD имаха специално място по време на пресконференциите и, разбира се, моята любима докторка Лиса Су, тази жена с осанка на мъж, нямаше как да не представи най-доброто, а именно 3000-та серия, новите видеокарти, PCIe 4.0 и какво ли още не от господата от AMD има и рима. Аз лично очаквах обаче, след като AMD са заявили много точно ясно какво точно ще показват, Intel и Nvidia имаха достатъчно време, за да подготвят своите козове и да ги ударят в лицето на AMD, за да кажат: не, ние сме сините, ние сме зелените, ние движим нещата. Какво обаче се оказа? Как ми на първия ден на Computex, тъй като отварям скоби, Computex официално започва утре на 28, а днес е най-интересен ден откъм, вижте, падат вече листите, откъм пресконференциите. Така че как мина деня, който подгрява за същината на, кара го кажа, за мен лично най-якото хардуерно събитие с най-много нови неща за нас, геймъри, ентусиасти, хора, които просто обичат компютрите. Та дайте да видим по какъв начин отговориха машините от Intel, дами и господа. И пред вас виждате този невероятен процесор и 99900KS. Толкова ли невероятен? Абе, специалната версия машини Intel, както миналата година пуснаха специална версия на своя 8700, помните всички много добре, 8086K беше този процесор, Limited Edition, имаше го за едно известно време, беше малко по-скъп от 8700, така в момента Intel пуснаха i9-99900KC. Да, какво е специалното на този модел спрямо 9900? То ви гарантира, че на всичките, да оставя листа, колко правим, 8 ядра, вие ще достигате 5 ГГц, а не както на моя сиромах процесор 9900K, само на едно ядро да стигате до 5 ГГц. Така че 9900KS е така наречен Special Edition, нямаме още информация кога ще го има на пазара, не му е ясна цената, но знаем, че ще е лимитирана версия. Второто нещо, което машините от Intel обявиха, беше пряко свързано с новата им генерация вградени видеокарти при техните мобилни процесори. Говорим за 10 нанометра Ice Lake генерация 11. Много числа, много нещо. Сравниха генерация 11 с процесор с вградено видео от AMD Ryzen 73700U. А именно вграден с Vega 10 и показаха малко по-добри параметри. Виждате го и пред вас на снимката. А след това направиха още едно сравнение на следващата табличка. Генерация 9 срещу генерация 11. Това, което изтече и малко по-късно като информация по време на тяхното събиране с директорите. Виждате го и на снимката. Два пъти по-добра графика, два пъти по-добре кодирани при видео, два до три пъти по-добър wireless и по-добър изкусен интелект, каквото и да означава това, машини изкусен интелект. Тоест, Intel малко са... да, Computex, ама ние сме сините и обявяваме това. Доста скучно. Минаваме към зелените от Nvidia в тая битка на титаните. Ясно е, че те нямат конкуренция на 2080 и 2080 Ti. Техният фокус виждам в някои направления. Първото беше G-Sync, развитието на G-Sync, нови модели, нови партньори, 4K 120 Hz, говорим вече за 35-инчови монитори с 1000 нита,
HDR и така нататък, основен партньор тук е Asus, но тъй като тяхната пресконференция е утре, аз няма да се задълбавам в темата, защото утре ще говорим доста за Asus и какво правят те при мониторите. Вторият фокус беше, разбира се, RTX и развитието на тази технология. Казаха, че имат над 100 партньора, които в момента разработват игри. Най-интересното е Wolfenstein Youngblood, което излезе на 26 юли, на Dragonhound Enlisted, Vampire и така нататък. Все игри, които ще поддържат RTX технологията. И нещо много специално, The Quake 2 Project, което машини, обърнете внимание, ще е с RTX поддръжка. Е една игра на много години, една игра, която е любима на много от вас, но една игра, която ще може да играете с Ray Tracing само отвърци още, ако имате RTX 2060. Ако нямате RTX 2060, няма да можете тази безплатна игра, която ще е налична през сайта на Nvidia и през Steam от, обърнете внимание, 6 юни. Така че Quake 2 RTX Fan Project, виждате я и на снимката пред вас, ще е само за тези от вас, които имат Ray Tracing. Какво стана с тия Ray Tracing и тия ядра, отключени за 16-та серия? Какво стана с Ray Tracing за 10-та серия? Ими, какво стана? Нищо не стана, брат. Защото сме си отново на 2060. И нещо, което е малко по-встрани от нас, все пак ние ще говорим за продукти, които пряко нас се интересуват, е, че Nvidia пуснаха Quadro, мобилните си видеокарти. Там е една компания, която знаете, че е за разпалки, обявени лаптопи, нека да горят. Една друга компания, ви също ни хубави лаптопи, не има ясъс. Но това е леко в периферията. Ей, значи само като говоря за тая марка и за мирса на изгорява в студиото. Ей, кой пали? И така. И минаваме на най-важното. Хората, за които изписах маса листи, станах Иван Вазов на хардвера, както наскоро бях наречен. Именно AMD, компанията машини, към която всички бяха отправили поглед. Вижте таблицата пред вас. Аз съм е кръстил снимка 0-0, деме кеневче, удряме хикса. Забравете го това нещо. Забравете какво ни каза Adore TV. Това нещо му удряме мъжката хикса, защото не е вярно. И гледайте следващите слайдове. Първото нещо, което всички ние очаквахме и рано българско време, 5 часа, още слънцето не беше изгряло, когато доктор Лисасу се качи на сцената в 10 часа, Тайпей време, тайванско време, демек, и каза, ето го новия звяр, Ryzen 9 3900, 12 ядрен, 24 нишков, в този момент погледа на праси избистри, погледа на пресли стана с по-дръпнати очи, отколкото е, тъй като е нашия камбоджанец. И наистина бяхме на върха на вълната. За първи път машини AMD успяват да бият Intel на тема ядра, на тема нишки, когато говорим за потребителски процесори. Тъй като Threadripper, който ползва примерно пресли, който не е човек, знаете, нали, той се счита малко за по-професионално ползване. Така че Ryzen 3000 серията процесори ни бяха обявени. Виждате с какво страхотно настроение доктор Лизасу се разхожда след така сутрешно Тайпей време. 7 нанометра ще бъдат пуснати, цялата серия процесори ще бъдат пуснати на 7 юли 2019. 7 нанометра на 7 дата, на 7 месец. И AMD добре се го измислят. Те ще бъдат съвместени с наличните AM4 дана, нещо за което стана дума вече няколко пъти, B450, X470, B350 и A320 при някои вендори, тъй като не всички вече това са го обявили, след апдейт на BIOS-а машини. Минавам набързо само, да ги усетите, виждате ги пред вас. Ryzen 9 3900X, 12 ядра, 24 ядра, 70 мегабайта кеш, 70! TDP само 105 вата. AMD и печки, магаре класност, дами и господа, в 2019 година. BSCOC 3.8 до 4.6, очаквана цена $499, €499, удряме го и ДРС-то 1000-1200 лева за България. Минаваме към Ryzen 7, където може би с една лека нотка дойде и нашето разочарование, защото ние очакваме повече ядра, а си получихме нашите 8 ядра и 16 нишки, вижте какви сме разглезени вече потребителите. 3800X, 3700X, обърнете внимание, машини,
3700 Хикс. 8 ядра, 16 нишки, 65 вата само. 65 вата скандално. Виждате пред вас сравнението между 2700 Хикс и 3800 Хикс. Говоря между 10 и 30% по-добро представяне спрямо игрите. Разбира се, 10% имаме в игра като GTA 5, игра, която много товари, игра, в която трябва едновременно доста неща да се смятат. И стигаме до игра като CS-а, която е набор на моята щерка, че е по-отдавна, където имаме ни 30% в полза на новата генерация. 2700 Хикс срещу 3700 Хикс в директен двубой виждате пред вас в момента, където при теста на Cinebench, специален тест, който е за процесори, виждаме разлика в Single Thread и Multi Thread от 15 до 18%. Много ефективни, по-ниска консумация. И отиваме до любимите процесори на нас, българите, любимия процесор на господин Асенов, който го очакваше. Поздрави за Павло, знам, че ни гледа. Ryzen 5 3600, Ryzen 5 3600X, 6 ядра, 12 нишки. И ето, така че имаме 5 нови процесора, 3600, 3600X, 3700X, 3800X и новия властелин 3900X. Цената им започва от $199, 200 евро и ДДС, 450 лева и достига до 1000-1200 лева. Цялата нишка пие едно Red Bull, защото ми пресъхна устата от хайп. Честа работа, мачи само лято го има. Така, продължавам. Защото AMD не спряха до тук. Обявиха PCIe 4.0, нещо, което го очаквахме. Първата екосистема, базирана на PCIe 4.0, Ready for Gaming. Снимката пред вас говори много повече от това, което аз ще ви кажа. Имаме нови видеокарти, за които малко ще говорим, 5000 серия. Новите Dynahix 570, новите процесори, разбира се, и всичко това гарнирано на основата на PCIe 4.0. Къде са Intel, се питам аз в този час. Нали? Няма ги, ще дърят. Кой беше то? Christmas Holiday Q4. Така. Тепърво много ще говорим по темата около PCIe 4.0. Няма сега да я захващам, но само ще ви открехна леко завеста. SSD-тата в момента, нормалните 2.5, поддържат много по-голяма скорост и са лимитирани от към интерфейса. В момента, в който това SSD успеем да сработи на PCIe 4.0, то автоматично ще дигне по-висока скорост. Или поне това, което ние очакваме. Дали ще стане, предстои да видим в следващите няколко месеца. Минаваме към X570, новата платформа, която ние знаехме за нея и новите дена. Пред вас, разбира се, бяха поканени не кой да е, ами основните партньори от Asus. Все пак тайванци, на гости, на тайванци, няма как да ме поканат мене. Трябва да са машините от Asus. Но разбира се, марката Astro, Gigabyte, MSI и така нататък също са готови с техните дена. Няма как това да не го кажем. Нямаме цени, но ги очакваме, лично за мен, от 500 лева нагоре. Какво е най-значимото за този чипсет? Поддържа PCIe 4.0, но пак отварям скоба, X470 и B450 също ще поддържат PCIe 4.0, но в малко по-лимитирана версия, някой да на повече, някой по-малко. Те първа ще виждаме какво ще стане след BIOS апдейта машини. И специално, защото много хора искаха този BIOS апдейт, ще направим видео тази седмица и ще излезе уикенда как да си апдейтнем BIOS-а, но тъй като при всеки различен вендор е по различен начин, ще правим три отделни видеа, за да може да покрием ASRock, Gigabyte и Asus с цел машини, отново да бъде максимално полезни. Хвърлям го това и минавам нататък. И новината на новините, дами и господа, снимка номер 5 в моя сценарий, разбира се, новите видеокарти. Много ми хареса как Nvidia си патентоваха 3000 серия, 4000 серия, 5000 серия, и то 5070, това онова. А пък нашите приятели оттам да казаха новите RX 5000, като 50-то е златничко, за да им напомним, че правят 50 години тия червени машини. Разбира се, новата карта RX 5700, която е втората базирана на 7 нанометра след Pro Radeon 7, беше демонстрирана на Computex срещу RTX 2070 и показа 10%
повече. 10% повече. Останаха съмнение дали е имал bottleneck на процесора, но това те първа машина ще правим тестове, ще ги разцъкваме, заедно ще ги коментираме. Но така или иначе, на AMD вътъка или до момента са на ниво RTX 2070, Nvidia остават сами в 2080 Ti, те си там самите, все още AMD не могат да ги таргетират тези карти. Повече информация за тази карта очакваме на 10 юни, по време на E3, по време на New Horizon Gaming, едно специално събитие, което AMD ще направят вътре по време на E3, но знаем, че карта ще се появи по някое време юли месец, предполагам третата или четвърта седмица, за да може малко, нали, на 7-ми лаунчваме новите процесори и за края на месеца удри мъжката и новата видеокарта и август месец AMD отидат на море, ще свършили работата. Нали, нормално, но така или иначе машини, така или иначе юли месец очакваме и новите видеокарти, цена още не знаем. И отиваме къде? В мнението на Дон Брутар. До тук с официалностите. Време е да си кажа това, което ми е на душичката. Първо, много информация за един ден. Направо се смлях. Не, в етапа на стара машини. Много, много съм хатнат от всички тези новини, защото се развиват хардуера. Хубави са тези неща, които се случват. Първо, Intel ни замазаха очите, както боза с баничка и няма какво да ни грабнат в момента. Чакаме си Q4, когато ще излязат техните 10 нанометра за настолни машини. Дядо Коледа ще ги докара, дай Боже. Nvidia диша спокойно в високия клас, защото там AMD все още ги няма. 2080 и 2080 Ti си остават лидерите. Пак казвам, Radeon 7 е за хора, които са про-консюмери. Nvidia определено ще развива G-Sync-а и RTX-а. Това ще е техния фокус до края на годината. Според мен няма да има нова видеокарта, която да привлече вниманието, а те ще натискат на сегашното им портфолио, което бих казал, че не е никак лошо, особено 16-та серия. Но ще видим и какво ще направят AMD с Navi. Все повече игри с поддръжка на RTX. В края на 2019-та съм сигурен, че седим тук с Дон Куцини и си говорим на има ли смисъл от този RTX, поглеждайки назад през цялата 2019 година, да сме живи и здрави. Огромните очаквания на AMD се опровергаха, но не на 100%. Основно дойде от това, че имат по-малко ядра, 5 и 7, няма го това увеличение, както ние си го мислихме. И какво направим? Това е машинки. AMD обаче вече далеч от думата печки, започват да правят все по-ефективни процесори, 65W, 45W, 105W, 105W процесор при 12 ядра и 24 нишки. Преди се взимай тук на what the fuck, разбираш, ей така искам да го сложи, защото е верно много добре. What the fuck? И едно резюме от мен е моя лично мнение, машинки, за мен Ryzen 5 2600 на цена от 299 и Ryzen 7 2700 на цена от 399 остава страхотни варианти. Поне до 8 юни, тъй като след това чакаме да видим как ще се бъде продължено промото на AMD, защото 3600 ви отива на черсни 50 лева, 3700 нямаме чист такъв процесор, имаме 3700X, който започва от 650 лева, а в момента имаме 2700 на 399, т.е. почти двойна разлика. А новите видеокарти на AMD продължаваме да ги чакаме, но е ясно, че те ще атакуват 16-та серия, 2060 и 2070. Така че, ако си мислили да си вземете high-end видеокарта и да хвърлите едни 3 бона RTX 2080, 2080 Ti. Машини, ден 1. Утре сме в Пловдив, да се подготвим за 15-ти, прибираме се, записаме ден 2. Ако искате да сте част от емоцията, наречена Computex 2019, ако искате да ви се говори на български език, а не на таджикистански, от третата теорица, ударете я тая камбана, ритнете я, както каза моят брател Батя Мите, събнете се за нашия канал и ви гарантираме, че няма да изтърдите нищо от Computex. Вашите коментари ги очакам отдолу по това видео, кое ви хайпна, кое ви разочарова след а Intel, Nvidia и AMD. С удоволствие ще прочита и ще го дискутираме. Аз бях Дон Брутар,
Вие бяхте специалния ни епизод, делено, Компетекст 2019, останете с Чиплей ТВ.